Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал. Тук показвам как се плете на една кука, подходящо е напълно за начинаещи, така че ще се радвам, ако се абонирате и харесате това видео. Днес ще ви покажа в това видео как да си направите висок пълнеж и полувисок пълнеж. За целта трябва плюшена прежда или може и памучна, ако искате с нея да работите. Кука номер 5 и отново започваме с едно възелче, като си направим. Ето така. Ще си набера няколко синджир бримки. И така. Започваме с полувисок пълнеж. Той се прави последния начин. Намятате прежда на куката, преминавате през бримката, издърпвате пак прежда и в момента имате една, две, три бримки на куката. Полувисокия пълнеж е: взимате си прежда с куката и преминавате през трито бримки. И това е. Да го направим пак. Намятате прежда на куката, преминавате през бримката, издърпвате прежда и едно, две, три бримки на куката имаме. Взимаме си прежда и преминаваме през трито бримки. Така, това беше полувисок пълнеж. Сега ще ви покажа високият пълнеж как се прави. Отново намятаме на куката прежда, преминаваме през бримката. По същия начин имаме три бримки, но в този случай вече като вземем прежда, преминаваме само през първите две. И така имаме отново две бримки този път на куката. Взимаме си прежда и преминаваме през другите две. И това е високия пълнеж. Намятаме на куката, преминаваме през бримка, издърпваме едно, две, три, само през тези първите две. Минаваме първо. И така. Също няма нищо сложно. Просто трябва време и упражнение и практика и се свиква много бързо. Надявам се да ви е било полезно това видео. Харесайте го и се абонирайте за канала ми за още видеа.